5 hours later. Yes, успех. Тест. Два. Следващото упражнение ми е за трицепс на лежанката. А, ей тук ще правя. Так му се освобождава. Йоу! Е, всеки път не си бършат лежанките. Да, супер. И това е празно. Нищо. Ще се справя. Йо, давай. Прави още 5-6 повторения, се махай. Бързо. Оп, само си вържай косата. А, къде сложи хластичката? Пак ли? Сега само ако съм е забравила, оттренирам и са честно. Ей тук можете. Не, не е тук. Оф, писна ми с тази ластичка. Всеки път се разправям с нея. Ето. Yes. Хей, здрасти, Ива! Как си днес? Как си? Честито за готежа с радости. Много яко аз, много ви се кефия. Мерси! Следа ви по цял ден в телефона. Мерси! Хайде! Как си? Ще видим по-късно. Добре, айде. Виж го той! Виж го това, с коя тръгнала човек. Ива, виж, ти то май го познаваш, а? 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 Ива, виж го. Колко пъти съм ти казала да не ми говориш като права серия. Нали, ще ми казваш... Дошли сме да тренираме, отива да тренираш, хайде, чао! Ива! О, не! Може ли една снимка за Инстаграм, много се изпълни? Моля те, сними. Не, тръгвам се. Тя, даже ми се закрещи. Виж и губката ми се закрещи. Моля те, сър, тръгвам се. Защо? Никой не иска да ми се. Чакай само да проверя колко часа. Малей, закъснявам. 4! Мале бързо, по най-бързия начин да се оправя, не тръгвам. Ами, дали пък да не ще тракна една снимка, все пак много се изпомпих тази тренировка. Да запазим, да качим на стори, защо не и пост. Така, ей, царката. 2 hours later. И последна. Супер. Никой не видя какво се случва. Тръгвам си. Иван! Ма! Иван, ми смешно, човек. Аз си мисля за физиономията. Айде, файно. Иван! Пара. Иван, може съм пара да си дойде раз. Я се спирам вече, адосна. И си тръгвам. Тръгвам си, тръгвам. Ей, бе, какво направи това? What?